Дошъл. Добре дошъл, а пък и повод да се насочи вниманието към нещо. В случая към дамите. В случая към дамите. Разкажете ни сега малко повече за дамски клуб Вратница. Вие сте председател на клуба. От кога? И ми се иска да се върнем назад във времето. От кога изобщо съществува клуба? Аз ще започна отзад напред. Да, клуба съществува от края на 2009 година. Той е създаден по инициатива на Красимир Богданов и на ВМРО Враца. Нали, съжалявам, че влизам в политическа тематика. Това е факт. Но е факт, да. Така е. Но клуба е създаден не само с членове на ВМРО. В него членуват всички, в смисъл такъв, който пожелае, дори да не е член на партията. Вие от тогава сте член на клуба? Аз съм от тогава член на клуба, понеже съм член на ВМРО. Нали? Това беше така. И каква е идеята? Защо се създаде точно дамски клуб? Идеята е съвсем така емоционално, може би е подходено в случая. Беше дамите да се отделят и да успяват да отделят време за по-красиви, по-мили, нежни неща, отколкото, нали, знаете, все пак ВМРО. Това ли е ролята на жената в 21 век? Ами да създава красота. И вие чрез любов, членството внимание. В този клуб? Да. Това. Ние точно това се опитваме да направим. Да създаваме усмивки. Жената, мен ми се иска така да извъртим разговора за ролята на дамата, на жената като цяло в обществото. Каква е и вие чрез клуба какво искате да кажете? Сега, може би е много важно да кажа, че ролята на жената е да бъде майка, нали, най-вече. Защото така е устроен света. Да. Но освен, че е майка, нали, в тази си роля на майка, тя се грижи за всичко, за всички и най-вече за това да бъде всичко красиво, подредено и така да бъде всичко в най-красивата част на... Нежната половинка. Да. Тя за това се казва нежна най-красивите половинка. Нежна ли е, силна ли е според вас жената в днешно време? Жената най-вече е нежна. Дали е силна, зависи само от нея. Добре, и какво се е случило, какви дейности засяга клуба? Вие сте, членовете са дами само единствено и целта е да се покаже красивата страна на нещата. Каква е била дейността ви през години? Аз винаги съм казвала, че това, че клуба е дамски, не значи, че не трябва да има мъже вътре. А има ли? Не. Но ясно, всички се притесняват, нали, след като е дамски клуб, но няма мъже, да, само дами членуват в клуба. Не сме много като брой, около 10 дами, има текучество, разбира се, постоянно има нови членове. Занимаваме се най-вече с такива идеи благотворителни. Това ли е основното нещо? С тази цел е създаден клуба за благотворителност. Или поне да се инициират идеи, които да са насочени към това да се помага на хора. По някакъв начин, без значение какъв. Нали, не е задължително да бъде само с средства и с пари. Най-различни начини има, за да се създаде... На кой помагате? Към кой е насочена тази благотворителност или няма някакви целеви групи? Няма целеви групи. Първоначално бяхме започнали с работа насочена към деца. Първата година, като преди малко така в предварителните разговори се опитахме да разберем откъде идват паричките евентуално, нали, каквито средства може да се говори за средства в нашия дамски клуб. Но първоначално започнахме с едни благотворителни базари на сладкиши, приготвени от нас. И продавахте? Да. Продавахме сладкишите, срещу всеки спуска в касичката колкото парички реши, пък ние му даваме сладкиши, които са приготвени от дамите от клуб. Това звучи много хубаво и мило. Да. И се събираха се средства, като със средствата успяхме да дарим храни на звено Майка и бебе, център Майка и бебе беше във Враца. След това събирахме парички, купихме костюм на едно детенце за бала от Асен Златаров. Тоест в началото сте били насочени само към деца, по-скоро към деца. Малки,
попораснали, след това развили се по някакъв начин дейността? Първата година то започна така, все още беше началото. Правихме мартенички, които също продавахме. И тогава посетихме Дома за стари хора Зора, като това вече стана традиция, защото тази година също бяхме там. Да. С мартеници, направени от нас, и сладкиши. Откъде идва идеята за набиране на средства? Как се събирате? Как решавате кой какво ще прави? Опитваме се да се събираме, нали, не винаги успяваме, особено сега зимните месеци е по-трудно. Събираме се поне веднъж 2 пъти в месеца в нашия офис и там общо взето, който реши каквото някой му хрумне, някаква идея, да, правим го или обсъждаме и намираме начин да бъде направено нещо. Каква е мотивацията на дамите, които са в този клуб? Аз ще ви кажа лично моята, не знам на другите дами каква е мотивацията, нали не сме говорили, всички работим, няма значение от мотивацията. Няма капризи, няма умръзнам и не искам повече. Не, в никакъв случай. Вашата каква е? Аз държа да бъда полезна. Дори ВМРО за мен е точно това, аз там се чувствам добре, защото е мястото, където съм нужна и полезна на някой. И така се чувствам добре. Заета съм, полезна съм и излиза нещо добро от цялата работа. Давате ли пример с дейността си на някой друг, на хората? Така от вашите наблюдения от 2009 година, от основаването на клуба до днешна дата? Честно ли да си кажа, аз не смятам, че клуба е много велик или много известен. То не става въпрос за велик, за някакъв мащаб, просто за идеята. Ето, вие се чувствате полезна. Не мога да ви кажа, едва ли някой се опитва да ни копира. Не, защо? Ние се опитваме да направим нашите неща, нашите идеи да прокараме и да направим, в крайна сметка да имат успеха, по-нататък благодарностите, усмивките и любовта на хората достатъчно. Има ли я? Има. Как се чувствате, като зарадвате някой? Било то с нещо дребно, кекче или дрежка или нещо? Хубаво ли е? Какво е чувството? Децата много се радват. Децата винаги се радват на внимание, колкото и големи да са, малко по-големи или най-големи, нали, няма значение. Децата винаги се радват, възрастните хора също. Когато обърнеш внимание на някой, вниманието е най-важно. Тези ли групи са най-забравени в обществото ни? Децата и възрастните хора? Струва ми се, че да. И на мен така ми се струва, честно казвам. Макар, че, не знам, понеже в останалата възраст хората са заети, постоянно имат грижи, активни са. А тези хора вече така, малките деца винаги имат нужда от много внимание, а ние родителите никога нямаме време, а пък възрастните хора са вече забравени от нас, защото пак имаме много грижи и забравяме да им отделим внимание. Какво предстои на клуба? До края на годината правите ли си някакви такива дългосрочни планове? Да, ние още в началото на годината бяхме в телевизия Римекс в новините. Там вече стана ясно, че ще ходим в Дома за стари хора Зора и бяхме. Обещахме и го направихме. Да, бяхме там. Освен това събирахме преди Коледа книжки не само, оказа се, че не са само за деца, въобще книги, всякаква литература. Колко книжки събрахте? Да си кажа честно, не са чак толкова много. Само ви ли дарявахте книжки? Не. Но чак 200 може би не са, но имах достатъчно книги. Сега това все още не сме го окончателно завършили, защото книжки дадохме само няколко книжки в детската градина в квартал Колата на дечица, такива книги за съвсем малки деца. Докато имаме вече другите идеи по-нататък, още не сме ги окончателно завършили. Част от книгите, тези, които са подходящи, ще отидат в библиотеката в училището в Девене, като съвсем искрено се надявам другата седмица това нещо да се приключи, защото се протече на много време. Да. Но това беше заради метеорологичните условия, общо взето все се страхувахме да пътуваме. Да не ангажираме децата с допълнителни неща и без това времето е студено, да могат бързо да се прибират в къщи. Но надявам се, че до края на месеца вече книгите ще си получат и те. Решили сме, така говорила съм с
библиотеката в Три кладенци, там съвсем традиционно работим с тях и там ще занесем част от книжките. Говорила съм с библиотеката в село Тишевица, надявам се, че и там ще успеем да отнесем нещо. И ако ни остане още нещо, ще намерим и други местенца. Как човек може да се свържи с вас, ако иска да ви даде книжка или идея, или дори финансови средства? Без значение, някаква помощ, ако искате. В сайта на ВМРО Враца е обявен моя телефон. Там има страничка дамски клуб и обявен е телефонът. Само моя. Така че може спокойно да ми звъните по всяко време. Няма никакъв проблем, стига да съм наблизо до телефона си, винаги ще отговоря. И важно е идеи, ако има някои идеи, ако има желание да направи нещо, да го направи. Ние сме на среща. Има винаги начин. Има ли желание от хора, които не са членове на клуба, не са така участват, не са заинтригувани? Някой страничен човек просто е решил, потърсил вие. Да. Книгите събрахме не само от членове на ВМРО и членове на клуба, книги се събраха и от хора, които бяха чули от телевизиите, или пък прочели в вестниците, в сайта, или някъде въобще в медиите. Или потърсиха? Да, потърсиха ни. Мен и останалите дами донесоха ни каквото могат. Трудно ли се организират такива кампании благотворителни? Честно казано, на мен тази идея с книгите ми дойде така съвсем спонтанно. И след това реших, че разделата с книга е много трудна, което е точно така. Защо? Аз лично много трудно бих се разделила с някоя книжка. Книгите са нещо много, много специално. Нали? Те не са нещо, което може така с лека ръка днес е интересно, утре вече не е. Нали? Те са постоянно, с постоянен интерес. Нали? Това няма как да се промени. Но въпреки всичко имаше хора, които ни донесоха. Донесоха ни книги, които са преценили, че са по-нужни, ще бъдат на децата. Има ли го момента, в който носим книги, които сме решили да изхвърлим, не ни трябват? Знаем, че нашата благотворителност е малко криво разбрана. Аз точно на това разчитах. Аз и всички дами, нали, да има книги, които вече не трябват. Заради това беше насочено и към училищна библиотека, защото реших, че хората, ако вече децата им са достатъчно пораснали и са решили, че тези точно книги вече не са им толкова необходими. Макар че аз сега с времето установявам, че сега започват да са необходими на моите деца, после вероятно на техните, така че това също... Има този момент. Има го и този момент, но има достатъчно книжки. И трудно ли ви? Или когато има човек желание и мотивация? Не ми е трудно. Нито на мен, нито на останалите. Сигурна съм, не е трудно. То е много приятно. Не е трудно. Защо трябва да е трудно? Ние тук никой не ни задължава да правиме нищо от това, което правим. За финал на разговора ми се иска някакво послание или послание към жената. Първо да ви кажа, че освен тази инициатива с книгите, имахме инициатива с дрежки. Събирахме дрехи миналата година. Беше великденска инициатива, която ще продължи и тази година. Така сме решили да бъде традиционна. Събрахме достатъчно, сега се обръщаме към зрителите. Събрахме достатъчно дрежки миналата година и ги раздадохме на деца, пък и на възрастни пак в детската градина в квартал Колата, в Девене и в Три кладенци на деца. А пък сега отново ще обявим, може би в края на март, тази вече традиционна инициатива и отново ще започнем да събираме дрежки, обувки, играчки, който каквото реши, каквото не му е необходимо. Тази инициатива върви по-лесно от тази с книгите. Така ли? Нали? Да, защото хората, тук вече дрехите няма как, те минава от мода, употреба, всичко, събират се, складират се някъде и по-добре да се дадат на някой, отколкото... Събирате ли достатъчно дрежки? Събираме, надяваме се, че тази година ще съберем повече. Но всяка година все повече да се разширява дейността. Това е идеята, предполагам. Това е идеята. И посланието искам да чуя. Послание? Като човек, който се раздава за другите, като жена, която се раздава и която иска да направи света около себе си по-добър, какво ще е посланието към дамите, които ни гледат в този по-женски ден от годината?
Аз благодаря за тези квалификации. Аз не се смятам за някой, който е много... Аз се ангажирам, защото ми е приятно да бъда